Че има талон и джин. Бата играеш също и Реле. Чакаме тук ги записващи игри, а с коя програма? Ние сте нормални играхме да разбираме. Акшен. Купили се ли безплатно е? Безплатно е. Ще види. Гледа мой. Захвал се. Аз не си бездетли. Вижте си, ти си тя. Аз съм по-на си работа, но компютъра ми е по-на си работа. Лудна е. Чести. Айде, двамата ще снимаме. Тази програма има ли да се обработват? Не, трябва да свалиш друга. Ние ще видим. Не, бе, ти можеш да я свалиш. Аз сега ще свалям една програма, която обработвам видеята. Внимание, че като си досена на Каквото е мой. Събота и неделя снимате колкото се може повече игри и през седмицата ги качваш. И това го е. Да, знам да реши в кой да включим. Много помочи. Аз примерно сега тук тия два клипа, които снимам в момента, ще кача единия утре и другия следващия ден. Пример. Или пък единия утре, а пък другия последващия ден. Уша, че е малко тъпо да качвам 3 епизода на Лига 1 след. Абе, какво правим там, бе? Ей! Си забравям, че е така, бе. Добра, гледа. Чакай. Леня куршум, чакай! Това боле, по-бой се. Така. 3, 2, 1. Хучу! Браво, е! Това е реален сон отбор. И ти каза, много също морали на куче път. Да, много яко. Майко. Ивало. Ти ако биш мала морганта... Да. Ако бяха хванал. Вау. Добре. Значи това реален сон не става за нищо. О, нема, имам цяло, ама да това не да... Това реален сон е тежко репортнат. Да, отбягай. Може пък да стане не мога да спаси. Що е, бе? Ти отишка се към се, бягай, бе! Ма той е глух, бе! Играл? Виктор, кажи да бяга на това, бе! Май с него. Дома няма човек за... Тук е това, тия. Жена, мъня. Чо? Май. Каме. О, бе! Върни си играта, няма жена. Ето го. Не е добре, да. Идва. Оде, майко. Идва. И чакай. Давай. Давай, ви. Мяч. Вау. Защото му има 2 кила, бе? Взех си го? Меди. Взех си реда. Бавно. Това няма пласт, да. Мерси, бате. Значи цяло да има бота. Да има комуникация към това. Да, бе. Чуй, майко да видам балта, бе. Какво е? Какво искаш да? Много най-финното ме да. Много бе. Той бати не е мир. Какво правиш на бота? Аз откъде я знам, аз съм тук. What? Да седи малко такива. А, той би. Той Не ли губи? Просто талона беше на малко кръв. стига, бе. Добре, го смана. Кой е аутист? Пиква му сапор, бе.
Това или няма, или няма. Знам ги. Не срак. Не, нямам много. Един от тия далече ще се мога. Много внимателно да манипулирам. Някой беше много забавен. Той се е забавен. Ой, да, бе. Добре, остана, избава. Няма мана. Ива умря. Идва Марто. Бягай. Давай. Чакай, сега. О, къде? Шен е джунгъл. Не. Шен ли е джунгъл? Имате нужда вардовете? Да, служите един вард за теб. Натигнат ли се, бе? Не. Я най-много фан в играта. Колко фарм имаш? Не се. Чета, какво се плюсваш на плюс? Critical и damage. Браво, Тук се обсъдили за противопаза на играта. Essence River го купуваш задължително. Питаш какво му се купуваш на то? Иво, чихо е! Никой не те е питал за мнение. Бухалка, да главата. Айде, тук да си мисли, бе. Да, чупи му Капачите отваря главата. отвори му главата, чупи му капачките. Не капачите отвори му главата. Не си работите? Дивало, давай. О, Ай, му гледай. Ай, му. О, боже, почна с английския. бегай. Оле, майко. Идвам. Имаш ли? Давай. Найс. Хайде! Спокойно, бе, младиш. Рано, но Не ти трябва фарм. не трябва да не се гледай. Да вземем ли драк? Най. Сега, момчета. Еталон. Давай. Аз съм пак най-слабия по говоря. Ами ти сапорт, бе. Какво искаш? Аз нямам никакъв него. Да, спокойно. Ти си ми бил кръв. О, 4-0 един човек. Ох, да не гледам. Аз си викам той, че не мога. Много секси, брат. Ти ли си 4-0, бата? Той, мъртв. Обаче, естествено, аз съм да. Нас е по-лесно. Иври, аз съм добри. Да, разбирах, но никак не мога. Защото нямаше райта му. Пак. Да. Много си лош начин. О, не, той реве път, не знае за какво реве. Нищо. Няма. Не, той е по същия начин, приятели. Не безпокойно. Не се много дали. Мога. Забрави. Да, умря. Моля. Много добре. Не можах да мръдна. Да, къде сега, мой? Къде? Майко, това Релен съм много бавен. Един скачевал. Той стане на директ с нас. Сега ще има на. Бучи. Айде! Много правите пък. Виждах си, че това има на по-малко. Откъде го знам, че се е хилнал на полната кръв. Дивало, какво направи, бе? Ами не бих да бъда. Ма казах ти да пишеш за него. Ма защо? 1 милион.
Защо ти да убиваш миньони, бе? Ами, ела тогава, малко много. Ами ще ще изчакаш. Стига си рева, бе. Що глупо, малко, мой искал да умира. Как да не умираш, нали? Това е толкова трудно. Стоиш на тавара и не умираш, бе. Стоях и ти посмачка. Тара, бе, тук тара, бе. Стигне ли? Не ми дивя, бе. И в рейджа. И в рейнджа. Идвам. Няма смисъл да дойде. Няма много. Да. А Морган в спорт. Това. Дай! Бия тук ти! Не мога да удари такъв неща, бе. Айде го отпуши, бе. Джината е ударила с последната атака. Кам? Абе, чуе. Не бе, тоя Елена е будна. Найс. Не. Не мога. Няма так спит още. Добре, дай да пет назад. Браво! Маля. Аз имам 0,76 атак спит. А, по това определено ни трябва помощ. Ами, не мога да съм насякъде. Браво, давай. Браво, ти дава. Баба, бягай! Ти да си кимтял. Откъм бе? Успя да реши. Учили се. Ми, куче е, май. Пак. Добре ли това? Добре. Абе, аз Шена не съм го виждал отдавна, е. Не. Той ще само временно. Не, бе, добре. Къде е Шена? Къде е Шена, бе? Никъде. Попадал, бе. Що гледаш това? Трябва да ли? Ми 70 секунди. Добре, да хванем. Нас плюве. Това че не е петли. Златно кило. Отиво. Тило. Но аз съм трябва да... Айде, камен, че да лапа. Идвам, чакай секунда. Тук спешил. Смотрят на. Това е още 6. Добре. Искам да смучи. Не удара на след. Искам да смучи. Докам та шалар. Май. Давай, искам да смучи. Давай. Пасък. Давай. Нито. Точно пак бе. Май. Пак точно бе. Добре. Градина. Макдал. Надолу. Идва, бягай. Много стъпнил. Да много какво. Ама его го оцелиха 3 пъти. Аз так пазих. Да. Вадиш ли така? Да, бе. Опитах се. Много взеки. Ама не беше. Да. Не мога да се закобахваш. Не, ти да се бахваш. Аз съм. Ме бях на малко. Аз идем да попарам към малко. Дракон. Дракона къпне. Пак е това. Нищо е, не да има 3 от него. Яре да, ама... Идвам. Добре, аз умрях. Рип. Няма план. Имат пинг. Няма план. Иво, не му влизай, ако го видиш. Не чупи това цвете. Чувай си на линията, аз имам пинка и се махам. Чувай. Бе, бяга оттам, бе. Аз няма да умра. Аз добре умрях. Ама... Нещо ми... Еми, какво направят? Двама ма стъмнаха. Лайла. Давай. Ме пак ще уби. Тъй, че не ти вика, ела. Нямам на малко.
Баквай! Няма. Баквай! Ще убият. Много битва, по-добре, даже не си мръдна да Аз ли? Не, бе. Това е ти. Айде да помогнем на това. Не да е по-добре. Ще умрете и двамата. Много са бавните. Там органта с едно помогне, няма помогне. Ела тук. Браво, бате. Само ако можеш и другия да вземеш. Бъде перфектно. Ама бате, не ми стой пред мене. Не мога да го догоня все пак. Браво. Сега. Била се. Бягай. Болен съм. Да, тя ги късна, ама нищо. Няма да. Браво! Нямам ултимейт, нито дабъл. Ай! Ами не, мама ти мръсна там, бе! Нямам нищо, бе! Айде, давай, айде! Ами! Не мога да гоня. Мам, помогна ми. Казах ви, нямам дабъл, нямам ултимейт, защо влизате? Защо просто не ти да биш бейсика, да ти му разбира. Колко не си му умен? Не, просто още няма атак сприт и нищо няма да направят с... Слъжа так спи, това помогни ми. Няма так спи. Вау! Него, ти си тук, брат. Прави крава, ние тук ние 2 метра на него са били, чекай защо ги видиш. Но ме приятно, бе. Сега се да джина на всичко човек, нашия гледа, пак пича. Нера. Мизерник. Батия, къде да топика, бе? Какво направи, бе? Да. Много забавно. Но, си бил си. Като маста и съм като маста. Иначе не ми давай, матка, не ти убити не румони. Найс. Малко. Да се беше обадил, ли? Се разучих се, нещо забравя да ти кажа. Мале бе, малко да ти напред сега. Ще имаш пазен тази ръка, но някой нещо да дойде, защото годи на 9-2, брат, но това не Имам е. телепорт, ако говорим. След 70 секунди идвам. Аз. Как да върнем като Морган да надолу въпне? Ела тук са. Стига. Бакно. И трябва Айде, да... Орелиан, твой Спря ти бака, бате. Спря ти бака. Айде. Бакнах се. Бух. Ще ми се дава рано. Не, о май гад. Не мога да дойда, сори. Айде бе, един дава. Не мога толкова бързо. Бате, ултимейт! Бягай. Тая игра поне имам малко. Дака. Тая игра поне имам. Не, няма да ги убием. Нямаш мана. Искам шина. Бала. Никой не е флашнал. Аре, аз ще ти пазя таура тук ти. Близко. Не се големи. Що става, не мога.
No. Телепорт. Битват на. Чакай, не, махай се. Рипи го. Отвън са отзад. Рипиво. Убий того на бата. Утре, браво, Нищо не буде накрая той. Аре, Джина. Че не мога да дойда. Да. То няма кой да дойде. Релията се пушва на топа. Нали, Той не пие много. Да, бе. Не бърза много. Щупи тавара. No, ja już mogę. Kurwa, widać, że to normalnie. No, ty też to jest my. Говори на тоба. Да. Че няма никой на... Аха, няма никой на топа. Ти сляп ли си, бе? Ама няма никой дошъл. Ами бати идва. Ну, да няма някой да не си да има. Малко не хода. А, 2 минути и 40 секунди има Оушън. Така, то намира да би. Айде, много. Богдана, мора да земре да няма. Ела. Няма да ги направим много. Дай си на реда. Но ще ми вземе. Ето на, след мен е време. Аре, Да, имам ултимейт след 5, 4, 3, Давай, 2. викам тя. Имам ултимейт вече. Ама ти бягай. Едно. Бягай! Умрях. Си? Марто, мерси. Аре! Някой да уби... добре. Реля? Ту? Найс! Барон, или? Дай барон, бе! Дай барон, Да, бе! играч не мъча за много. Мога правя. Изпари го! Той. Моля, майко. Джеп. Айде. Айде, това обаче правя. О, даже не е близко, че. Ела. Малко го бъде. Къде е никой? Абе, бутушки. Абе, чакай, бе, трябва малко кръвчо на обърхно. Майко е лайчна. Давай. Няма му. Виж казал, порано ли? Аз имам. Мога да фана Джина. Джина или Има талона? няма кръв вече. Да ви са. Фана го. Някой ще бъде ли за Елдър? Не за Елдър, ми за Оушън. Така че да се бъде. Тази идва от тука. От тука. Мой преди. И Релията беше дошла. Да. Бюджета! Айде бе, хора. Ами не успях, не ми се заради толкова бързо, ето. Значи ще я махна от тебе. Так? Бати умрях. Давай го. Така. Да, че е лот. Иду. Дали си можеш да ръкнавиш? Абе, трябва да помогна за тавра, бе.
Значи може да гледа така. Давайте. Давайте, аз ще го танкя. Но 13. И го умря. Бате, не бе, защо и двамата бе? Няма да му избягаш. Много да не разбрах на направи. Давай, бягай. Бягай. Айде. Не мога да направи нищо, човек, той талуна не знае какво прави. Той буквално натиска всичките копчета. Е така. Не получава му само нещо друго му се получава. Много бавно развиваш се звук. Валя. Хайде, идвайте за Ocean. Значи да, ще ти да взема още. Взимай го, ти би трябвало да можеш да го вземеш. Бати идва. Иво идва. Това май не му прави почти никакъв демидж, Марто. Не бе. Китките. Няма значение без някакво да прави. Взми цветето. Чакай малко. Еми да, Иво, това е Джун. Плюс това е на 14 лева. Хайде бе! Лукаме! Риб, бати. Не, аз съм тук. Аз имам ултимейт, между другото. Иво, включи ми бе мой. Да скажа, че ще пускаш улта. Давай. Ладно. Защо всички фокусират мен, бе? Но Иван да фокусира. Ами да, Иво. Кога си пусна ултимейта, бе? Или снайпер Мартин. Да, То. Ahora lanzó 10 veces por máquina. Mane. Той се смее на собственици простоти. Давай. Так си. Опа. Отлично. Вот. Окей. Майк. Дай си блок. Давай. То Релиан съм много ма прецакал ония път с Релията. Как я избута? О, найс. Не бе! Насам. Как не бе? Ayım. Ahora lanzó 10 veces. No, nice. Ya. Ще отиде за бук. Брусатка. Мал дай. Там не открой. Ма чакай, бе. Така е открой. Где морда? Тук е. О, майко. Где? Тъмни. Да, тук. Марто, много си гаден, бе. О, барон. Айде. Давай. Бароновица. Давай. Почуй го ли? Аре, бе, Иво. Аре, почуй го ли го? Ай, какво? Ти ме чакаш. Не. Ама, бяга тук, бе. Ти си съпорта. Ти имаш своите къща. Опа. Имам 800 смайт. Иво, дай аз да танкя, бе. Бате, какво правиш, бе? Защо не идваш? Димитре. Не знам, аз това... Дай ти помогни. Ами не мога! Айде, оля. Какво да не умра, бе, човек? Иво, пак няма кръв! Това е шопинг без пари. Без пари! Да. Няма шерай там. Знам тази.
Няма да съм спокоен. Спокойно бе! Няма. Той не си взимаше райта, ама първоначално и после вика, що нямам пари. Мога, няма. Отивам да фармя бот. Няма да се разберем Колко така. време, че напълнем. Орелиан бе. Но Орелиан съм умирал само от Хвърлям се. талона. Хвърлям се, давай. Хвърляш се... Ами толкова. Иво, ти къде? Къде си използваш ултимейта, бе? Давай. Виждам, много давай. Звучи като народ там при очитане. Давай. Изя... Ти сериозно ли? Бягай от мен, бе! Давай, вълна. Парцов. Това не знае какво. Най умря ли? Майко мила! Не, това не е възможно! Латко, бе! Да го хапна. Даже не му минах от другата страна, смятай. Чили, бе! Давай. Чакай! Бягай, всички идват. Всички са мъртви. От всички имам предвид Шена. Така, давай! Бягай! Няма да скажеш нищо, давай. Ай, сгъвай, бе! Аз мога да отидам. Бягай, бе! Обаче умря, защото не бяга и не сгъва цирка. Иво, какво правиш, бе? Ай. Защо аз винаги го отнасям, като някой друг не сгъни цирка, бе? Иво, какво правиш, бе? Какво правиш, бе, Иво? Ние викаме бягай, той седи и пуска ултимейт и килта, всичко. Талон, между другото, ме гони. Ами бягай към мен, идвам. Кучо! Да, хванах. Бе. Няма нужда да благодариш там. Мерси. Носи към мен. Захарче. Бягай. Бате, бягай! Къде бе? Нагоре, бе! Дринки, дърталма. Right. Не. Марто, бягай, бе! Бега, бе. Ще какво направи, бе? Там е. Много съм гарен. Взимайте дракона, бе, хора. Окей. Мама ти. Аз съм 13, реме, кой иска? Орелиан зол го взе. Марто тук що май се садна брутално. Вижте ме какво правя. Фак. Така си не виждам. Да умра ли за джина сега, да не умра? Бяга така е. Наявен съм на банкет, да е време за Почти колкото у мен е там. Ясно е. Не виж за моите мина. What the fuck, се? Динг.
Убил го! Убил го, казах! Не стана! Не стана! Марто, давай! Учи ме! Ти пък няма. Няма. Добре, победа, 2 победи за не. Една. Една победа за не. Обърках се. О, боже. Как те няма месо, Дали още не казах.